Здравейте, фанатици! Крайно време е да пуснем някакъв клип. Нямам братко Кинти да ви покаже едно драфче, затова пускаме някакво индивидуално мачле, защото много ми се играе да видим още, мога ли да игра или не мога. А скоро си започвам да си снимам пак. Е, така от време на време, по някое клипче. Като в добрите стари времена. Приятел, пускай този матч да видим дали можем да играем все още. Ето го и състава на нашия опонент. Не е кой знае какво. Ама и моя не е кой знае какво. Брат ми го е направил. Сега ще видим какво ще стане в тази среща. Айде, нашите. Не знам що съм с бразилското знаме. Не подкрепям Бразилия. Подкрепям Португалия. Кристиано Роналдо подкрепям. Но брат ми е направил екипите на Бразилия. И ми биемо! Тук е игреда! За малко да вкарам. Сега опасно! Какъв гол! Какъв гол на нашата легенда в отбора! Браво на нашите! 14-та минута. Все още я помним за какво става въпрос. Страхотен гол! Страхотен гол! Гари Линекер, легендата, с рейтинг 9-2, бележи. Много сериозно опасно сега! Нашия вратар спасява! Въобще не съм доволен от състоянието ми в защита. Доста зле. Отново в защита. Може и да стане опасно. Дали ще предотвратим тази опасност? Сега какво ще се случи? Един на един. Това е положението. Куца, куца защитата. Трябва да признаем и да отчетем този факт. Формата не е добра. Цъкаше ми се драв пичаги, обаче как да стане? Нямаме коинс. Нямаме пари в кредитните карти. Нищо не имаме. Нема бизнес, нема пари. Луис Суарес! Луис Суарес! Какво отминаване тук и 2 на 1? Направо ги разби! Направо ги разби Луис Суарес! Луис Суарес ми хареса в тази ситуация, по какъв начин премина през своите съперници и отбелязва гол. 2 на 1 за нашия отбор. В защита въобще нищо не става от мене, нов нападение. Горе-долу нещата се получават, защото бележим голове. Може би тука ще стане 2 на 2. Защо така играе защита, бе, хора, бе? Защо така, бе? Прекалено големи пространства, просто не мога да се концентрирам в защита. Като не се играе много време, защитата куца. Нищо особено като игра, нищо особено не впечатлява, обаче просто допускам много сериозни грешки. Но нищо, така е по-интересно. Сега ще видим дали ще можем да го върнем. Луис Суарес с топката! 3 на 2! 60-та минута. Айде нашия. Вкарваш, ама аз ти вкарвам пак. Нали се сещаш? Аре бе, е от тук. Луис Суарес. Прекалено голяма класа в този футболист. 2 гола от него, един от Гари Линекер за нашите. Луис Суарес с топката отново и 4 на 2. 4 на 2. След малко ще ти кажем да бегаш да си играеш. След малко. 4 на 2 за нашите. Браво на нашите. Направо го засипвам.
И все пак защитата е много зле. Нищо не става от мен и защита. Нищо. Възможно за 4 на 3 пропуск на нашия съперник. Луис Суарес. Тук един финт. Завърта ги. И... Четири на три. Нищо. Но защитата не е добре. Дай ми продължението. Дай ми да вкарам 5 на 3. И ми, това е. Това е положението. 4 на 3. Играем и се драф, ама нема кинти. Ще събереме некой лев, да пуснем некой драф тия дни. Но продължаваме напред, не се отказваме. Въпреки всичко. Чао от мене!